единственото, което ние можем да издигаме, това е името на Исус Христос. Защото чрез Него ти дишаш. Амен? Чрез Него ти живееш. Чрез Него ти се движиш. И ако някой трябва да бъде прославен, това е името на Исус. Защото Бог казва, аз съм този, който съм. Аз съм този, казва, който прави път там, където няма път. Знаете ли, че когато Бог извеждаше Израил от Египет, те бяха забравили за Исус, те забравяха за Господ. Защото дълго години те робуваха. Да, имаше хора, които тайно общуваха с Яхова, но не бяха предадени посланията на Бог. Тук като не се появи един силен мъж на име Мойсей. Мойсей беше избран. Мойсей беше отделен, защото имаше един указ, една заповед от фараона всички мъжки деца да бъдат отмъртвени. Защото имаха страх от Израил. Защото този народ беше много голям, числено казва. И те казват, имаха страх и даде царят указ да умъртвят всички мъжки рожби. Но една смела жена, майката на Мойсей, казва 3 месеца го укриваше в дома си. 3 месеца казва го криеше, за да може да го опази. Но когато видя, че това е невъзможно, когато видя, че има вероятност да умъртвят това дете, даже това дете нямаше име, не знаеше как да го кръсти, защото Бог имаше план с него. Амен. Тази вечер Господ каза, че има план с вас. Тази вечер Господ каза, че вие сте отделени. Тази вечер Господ каза, че вие сте поставени в град, където няма как да се укриете. Град поставен, казва на Х, не може да се укрие. Амен. Не можеш, казва, да избягаш от призрава си. И когато казва реши да го избави, халелуя, трябваше да вземе един кош, да го намаже с смола. Както Ной намаза кораба с смола да бъде избавен от водата. Амен. Така и кошчето беше намазано, пуснато в реката. И го намери една жена, сестрата на фараона. Тази вечер Бог казва, че вие сте намерени. Амен. Кажи, аз съм намерен. Аз съм намерен. Аз съм намерен, защото Бог има план за мен. И познайте как го кръсти. Мойсей защо? Извлечен, изваден, спасен от вода. Когато ти имаш цел и съдба, не може никой да те отдели. Амен. Никой не може, казва. Исус се молеше в Гециманската градина и казваше, Господи, моля те, казва, да пазиш онези, които ми даде. Защото знам, че никой не може да ги вземе и казва от твоята ръка. Можеш ли да бъдеш взет от ръката на Отец ни? Можеш ли да вземеш? Не мога да те вземат. Вие сте в ръката на Господ. И когато Мойсей застана пред морето, отляво имаше хълмове и планини, отзаду му казва имаше войска, отпред казва, кое море беше, че забрави? Червено море. И казва, Господи ми сега. И казва, аз съм този, който съм. Какво имаш в ръката? Имам жезъл. Дигни, казва този жезъл. И казва какво морето се отвори. Тази вечер вратите се отварят за вас. Амен. Тази година, казват много проповедници, тази година е отворени врати. Амен. Кажи, аз съм отворена врата. Халелуя. Има изход за тебе. Ако Сатана казва, че няма, Бог ти казва, има! Аз отворих път за тебе! Аз направих път там, където няма път! Аз разделих, казва морето! Аз казва, да
реален в живота си. Знаете ли, че когато казваш аз нямам живот, Бог ще вземе една пръчка. Моисей казва, взе една пръчка и хвърли, казва, вътре във водата и горчивите води станаха сладки. Пръчката е преобраз на кръста на Исус. Искаш ли спасение? Амен. Застани пред кръста на Исус. Искаш ли освобождение? Застани пред кръста на Исус. Искаш ли благословение? Застани пред кръста на Исус. Защото нашата сила идва от Господа. Халелуя. Онези казва, които търсят ще намерят. Но аз винаги ще се надявам и ще те хваля все повече и повече. Псалм 71:14. Тази вечер на кого се надяваш? Тази вечер от кого искаш? Господа. Какво търсиш? Каквото почукало, това се обадило. Какво търсиш? Коя врата чукаш? Аз чукам небесната врата. Амен. Хлопайте, казва, и ще ви се отвори. Тази вечер, ако чуеш гласът на Господа, не закоравявай, казва какво? Сърцето си. Не казва утре, тази вечер чуваш гласът на Господа. Бог има изход за мен. Кажи, Господ има. Господ има изход за мен. изход за мен. Ти си определен. Ти си създаден уникален. Знаеш ли, че всяка сутрин като стана, като се погледна в огледалото, знаете ли какво виждам? Знаете ли какво виждам? Ако не ме питате, няма да кажа. А? Не, виждам Бог. Виждам Бог. Ще кажеш, ай, то за Бог се направи. Не. Ти си направен подобие на Бога. Амен. Ти си направен подобие на Бога. Амен. Когато Адам се събуди, какво мислиш, че видя? Какво мислиш, че видя? Себе си. Когато се събуди, Адам видя себе си. Защото Бог каза, ще го направи като себе си. Когато погледна брат, сега виждам Бог. Когато погледна с нас, сега виждам Бог. Защото Бог те създаде по уникален начин. Амен. Амен. Ти си уникално сътворен. Амен. И Творецът трябва, казва, да хвали кого? Твореца. Творението трябва да хвали Твореца. А много често ние хвалим Творението, хвали Творението. Да не бъде. Когато уповаваш на човек, когато се надяваш на човек, ти хвалиш Творението. Бог тази вечер казва, че Той живее вътре във вас. Бог, знаете ли какво казва? Че жадува да общува с вас. Кога благодариш на Бог? Бъдете честни, кога благодарите на Бог? Аз му благодаря всеки ден. Докато се движа, благодаря. Докато работя, благодаря. Събуждам се, благодаря. Заспивам, благодаря. Знам, че трудно е да благодариш, когато си в проблем. А точно там е силата. Знаете ли, бях в болницата, ще премина операция. Знам къде отивам и аз казвам, Боже, благодаря ти. Благодаря, че ти си с мен. Благодаря ти, че ти работиш с тях.
Благодаря ти, че ти движиш ръката им. Благодаря ти, че ти ми разбиваш камъните. Лягам на операционната маса, слагат ми обойката, вече очите ми се затварят и аз започвам да хваля името на Царя. Казвам, ще те хваля, Йешуа, ще те издигам завинаги. Ще те хваля, Йешуа. Йешуа е твой спасител. И когато заспах, погледнах, знаете какво ми показа Бог? Как слиза, истина ви казвам, как слиза и се вцелява в лекарите и започва да работи с тях. Събуждам се и започнах да проповядвам. Казвам, Исус Христос ви обича. Исус Христос поля кръвта си за вас. Исус Христос вика толкова много ви обича, че работи с вас. Онези казва, които чакат Господа, няма да ослабнат. Ще ходят, няма да се изморят. Ще тичат, няма да ослабнат. И ще ги издигна, казва, като орел. Време е да летиш. Кажи, време е да летя. Време е да летя. Време е да летя. Халелуя. Защото Бог, Исус Христос, докато се съмни и се стъмни, да хвалиш името на Царя. Знаете ли, че ако ти хвалиш името на Царя, но го хвалиш просто с уста, всичко го правиш на празно. Ако не произлиза от сърце, всичко е на празно. Защото Божието Слово казва, с уста сте близо, а сърцето е далеч. Кой живее в твоето сърце? Знаете ли, че Бог работи според това, колкото ти му дадеш място в сърцето си? Трябва Исус Христос да бъде Господар на твоето сърце. Защото много често ние го правим едно малко място и чакаме Бог да работи в нашия живот. Чакаме ние да разговаряме с Бог, а ние не се научихме да общуваме. Често казвам, че за да бъдеш благословен, за да бъдеш изпълнен чрез Святия Дух, ти трябва 3 неща. Това е покорство, послушание и смирение. Защо? Защото казва, на смирение давам благодат, а на горделивите се противи. Знаеш ли, че аз съм баща, но имам и баща, нали така? Аз мога да общувам с моя баща, всеки ден мога да разговарям с него, но когато стане въпрос да не бъда покален, да си правя това, което си искам. Ползва ли ме нещо? Много често ние се молим, много често ние разговаряме с Бог, но не се покоряваме. Онен път ви каза, че Йосиф и Яков са преобраз на Исус Христос и Отец. Те показаха чрез поведението си как трябва да общуваш с Отец. Йосиф общуваше, Йосиф беше покорен и слушаше баща си това, каквото искаше. Каквото му кажеше баща му, това правеше. Братята му не слушаха, братята му правиха това, което искат, съгрешаваха. Тази вечер Бог казва да не бъдеш там, където не е твоето място. Защото според хората, които се движиш, ти можеш да се грешиш. Можеш да паднеш. Защото казва, онези, които се движат с пиперни, такъв ще станеш. С какъвто се събираш, такъв ставаш. Ако аз се движа с неподходящи хора, каква ще е моята слава? Ако аз се движа с наркомани, каква ще бъде моята слава? Ако се движа с алкохолици, каква ще бъде моята слава? За да бъдеш примерен, движи се с примерни хора. Аз мога да вляза да им благовествам,
но не и да се движа с тях. Защото притчи казва, че ние трябва да си спираме компанията. Там, където има клюки далеч. Там, където има препирни далеч. Защото даже да не клюказваш, само да слушаш, ти участваш. Не знам защо говоря по този начин, но Бог знае. Време е църквата да се отдалечава. Защото ако имаш 24 часа, какво би направил? На първо място бих оправил взаимоотношенията с Господ. На второ място бих оправил взаимоотношенията с близки и приятели. И ако дойде Господ да бъда чист. И тази вечер питам, откъде си сигурен, че нямаш 24 часа? Винаги трябва да служиш на Бог като за последно. Да кажеш, утре Бог ще дойде. И разговаряйте се с псалми, хилми и духовни песни, като пеете и възпявате Господа в сърцето си и като винаги благодарете за всичко на Бога и Отца в името на нашия Господ Исус Христос. Ефесяни 5:19-20. Да възпеем Господа в нашите сърца. Нашия живот трябва да бъде песен. Песен да хвали името на Царя. Знаете ли, че всеки път, без значение дали работят, винаги хвалението го слушат? Има хора, които докато шетат, слушат светска песен. С какво пълни сърцето си? Казвам истината. На работа слушам хваление, ако не е хваление, проповеди, ако не е проповеди, аудиобибли слушам. Най-добрият проповедник е към говоря от живота си. Някои хора просто в колата си слушат светска музика, в къщата си слушат светска музика и искат да бъдат благословени. Знаете ли, че